Аз между другото имам 93 000 мейла от Rainbow. Rainbow Fishing имейлите са инсей. Здравей, убиец. Бат, още ме боли стомаха, къде се гръмнах, бе, брат. Какво? Симо се застреля преди малко. Да. А, да, боже, Опа, чакай! изпрати го фойлове. Нищо. Симо е... А бях с дебелия свичър, човек. Ще ви бия с колана, ще... Иначе, Пепи, видя ли Хареса колко ли ми? мога да изкараш от розовата боя? Тухлата и Венци цел ден играят Rainbow и аз накрая отидох да играя... Абе, първа игра консолей. Щех да разбием телевизора, бе. Това е розова боя. Да. Да, разбира се, да. Как ли пък не, брат? Не. Сега и те ще банат лапс. Най-вероятно. Yes. Консолей. Чакай сега, му стане забавно. Да. Какво игра? Не, как ли пък не, брат? Как ли пък не, аз не, не, Донки се, млъкни, бе! Има ли някой с гранати се излупам да умрем да се припомня? Абе. Играй, бе, първа Какво? игра. Еми да? Днес имам 100% консолейт. Ей, следващата ще е консолей. Не, същата, ако е консолейт, BLT F4. Аз ще се гръмна, брат. Айде да застрелваме злодея пак. Някъде има спаун пик. Чух как чупат Windows. Това фенрирка, бе. Няма. Трябва да... Няма. Иначе да, Алибито беше там. Кръшна ми играта, И ясно. Аз просто влезнах и Това през беше стената това, ме което ловеше видя. някаква фенрирка, брат. Мен не ме Чакай. ловеше. Бе, консолейт момент, да. Живота на всеки мъж идва момент, де трябва да приеме съдбата си. Само, че не е хубаво, че не е студено. Да, и на мене. Нямаш и пари за отопление, бедя. Още една си. Поне пуснах още една, брат. Нямам търпение да умре. Защо клечиш ме под кателелина, бе? Добре, Не, брат. бандита без диска ме оби човек, просто нямам думи. Защо клечи, бе? Да, кое е kinda insane. Лега отзада 1.8 турбо. Умираш. Губка боб, квадратни щани. Карам на цемент. Е, тук съм го турил, хваща до прозореца точно. Щупиха ми единия. Его брат. Колю вратата, брат. Тупара на всеки. На Вики му викат Мара от парачка. Това трябва да го държим. Охо, сега ще ми държат. Пишката ще ми държат. Симо, Дано са нали знаеш справени как с теб. стана? Да, да. Искаш Демекия там да си метна това работа. Да, горе, да. Ще го фане, брат. Според мен, Няма, добре Симо, да е, просто добре го да е, фърна. там ще го хвърлим, не ми се прави интересно. Светане, бе! Не Че виждам. не беше Йело, май. Не, Не е ли? не, отвънка. Не си брава, не си брава, Дева. Ляво вратата. Няма време. Мале. Това сърцето ми ти е в газа, брат. Пак сме дефенс. Не. Не. Бе, майка ти, дева, бе, бат! Се разплача, брат. Се разплача, брат. Това вече е моята карта, разбираш. Направо... Да спрем да банваме Леер, освен и. Не мога, брат. Пипи Татазов и Тити Папазов не са един и същи човек. Пити Доб, yes.
О, то мют, брат. Толкова съм депресиран вече от този Димос, че ще му гушна мюта, разбираш. Крейтус. Ей! Главата в космос. Коридора е. Няма. На Цветко би наш. Да. Реал. Толкова ни трябва. Али, ревърс френдли фар. Добре бе, педерас, шо не ми цъкна, че е акцидентал бе. Страшен тираджи е то. Пичове май ще влизат отзада и я някой ще пази ли там? Сървих си коло. Аре, Зе Bluetooth. Ревърс френдли. Ей, мраш лягавиц. JPEG-а още е тука. Той си пребра кола. Ма ти не си го активирал, бе, лут! активира го. Той така е скартил това до шуме, че не вижда. Ай, момчета, ще имаме reverse friendly fire. Да си купили оператора. Не! Пази ги за АВП. Кога ще си купи? Майка ти дева, пак лежи капужек на земята, Чайте, бе. момчета, бидона. Оп! Леживко. Абе, дай да не се джасаме пред хората сега, ако обича. Върху тебе ли съм, бе, Лут? Мога вкараш отгоре през дупката. Ей тука, да. Е, това ще е инсейн, ама... Ама ще го топнат. Абе, а така, тавана му дължи пари на това, да се знае. Стефане! Какво ще еш, бе? Кажи, бе. Какво бе? Абе, само да не е Emerald Plains. Брат! Майка му дева. Конче този шилд ми обръща червата, батко. Брат, знам. Хайде мастър и ремастъра, дай. Глей, кога ме пикна! Ти знаеш какъв цигански номер ми направи? Фенерира или аз? Видях някой на сайда и го фюзнах, ама не знаех дали е наш. Сен мазнягавиц. Енци, нали ще го бричне с страйкър? Защото видях, че имаме Да, тача. не си видял нищо, каза ми да го взема. Къде ти трябва бридж, Венци? Отзад. Идвам. Защо си има толкова скинове? Защото не е бедняк и не живее окушар.